в началото, преди да започне днешното заседание, упълномощена съм от председателя на Общинската избирателна комисия госпожа Ранджева да проведе клетвата. За това ще ви помоля да станете прави. Ще помоля и нека да подпишете. Да, така към благодаря. Милена, ще повтаряш след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Сопот. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Сопот. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Благодаря. Трябва да подпишеш клетвения лист. Отговори на питания на общинските съветници. Питанията са четени. Нали са четени? Няма да ги четете. Те са четени. Миналия път ги четахте и двете питания. Направо. Искате да ги зачетете ли отново? Добре, няма проблем, заповядайте. Има граждан. Заповядайте, няма проблем. Прочетете ги още веднъж. Миналия път отложихме отговора. Имаше писмо. Отговор на наше питание от 16 ноември 2015 година стана ясно, че в ежедневната си дейност община Сопот е ползвала МПС собственост на физически и юридически лица. На основание член 99, алинея 1 от правилника за организацията и дейността на Общински съвет община Сопот, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация отправяме следното питане. Какви разходи, свързани с експлоатацията на МПС и поддържането им в изправност и добро състояние, както и тези за осигуряване на задължителни застраховки и преминаване на годишни технически прегледи, са направени за периода на ползване на тези МПС, предоставени с договор за послужване. Коя дейност и в кой параграф са отразени тези разходи в отчета за изпълнение на бюджета на община Сопот за съответната година? И тъй като са 10 МПС-та, сме предложили една таблица, която като бъде попълнена, става ясно за кои МПС, какви разходи са направени. Благодаря. Кой е бил собственик? Заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Караколев, уважаеми общински съветници от Реформаторския блок. От името на господин Донов и от мое име, моля за следващата сесия ще говорим по-изчерпателно, защото тук в тази таблица не са отразени всичките броя автомобили и за нас като администрация ще да много да се затрудним от 2007 до момента да ви отговорим поради простата причина, не обществена тайна, че имаме затруднения, подложени сме на множество прокурорски проверки от различни други инстанции и просто не успяхме да се справим за периода от 2007 до 2013. Значи аз бях готов с някакъв отговор за 2013, 2014, 2015 и ви обещавам, че ви го дадем
писмен вид, но просто разбери, че от 2007-2013 за нас са прекусените и успехме да се подготвим в следващата сесия. И обещавам, че ще бъдем изчерпателни и ще ви дадем подробна информация на този въпрос. Благодаря. Имате... Да, разбира се. Ами, съгласно нашия правилник, отговор може да бъде отлаган само, може да бъде отлаган само един. И това вече е направено. Сега, аз се опитам да разбера затрудненията на общинска администрация, но ако следваща сесия и след един месец или след два месеца, голяма част от тези данни вече няма да са така актуални. Но това защото едно е да разберем автомобили, които до вчера са ползвани, какво е струвало на общината. Друго е да разберем автомобили, които са ползвани 2007 година тук и какво е струвало тогава това на общината. Но ако затруднението е липса на капацитет в момента в счетоводството, защото там разбираме, че има текучество, ще изчакаме още една редовна сесия. По принцип не се правят обсъждания, взима се отношение по питането, чухте неудовлетворението на колегите, не се коментират нито питанията, нито отговорите. Заповядайте, господин Караколев, вие ще прочетете в 250 или господин Максимов. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Новаков, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми граждани, зачитам питане до кмета на община Сопот от Васил Максимов, Касимир Цветков и Тодор Караколев, общински съветници от групата на Реформаторски блок. Питането е от дата 16 декември 2015 година. Уважаеми господин Дойнов, на основание член 99 алинея 1 от правилника за организацията и дейността на общински съвет община Сопот, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация, отправяме към вас следното питане. Какви задължения има община Сопот към 16 декември 2015 година? Като тези задължения са следствие на наложени финансови корекции по европроекти, неразплатени средства по приключили проекти, неразплатени средства към доставчици на материали и услуги, за обслужване на взети кредити и други текущи такива. Това питане отправяме в изпълнение на поети от нас ангажименти и лично поет от мен ангажимент по време на предизборната кампания към всички жители на Сопот и Аниво, че първото нещо, което ще направим, влизайки в община Сопот, е да кажем на хората реално за истинското финансово състояние, в което се намира общината. Това всъщност, отговор на този въпрос е и във ваш плюс, колкото по-бързо ни дадете, толкова по-добре, за да стане ясно на хората при какви условия и при какви финансови параметри влиза новото управление на община Сопот. Уважаеми госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Максимов, уважаеми колеги от Реформаторския блок, ще започна отзад, напред, значи ще говорим за политика, аз мога да бъда по-красноречив от вас и трябва да ви кажа, че ние сме обещали още по-голяма прозрачност. Аз имам моите обяснения за тези цифри, но от този микрофон, от тази висока трибуна, не можахме да ви изготвим справката поради простата причина, че и в момента се появяват нови задължения ежедневно и само в допълнение в частта на точката за заема, там мога, ще ви кажа някои неща, които сме стигнали до някъде, но трябва да ви кажа, че сега пристига управляващи орган на оперативната програма и казват, корекцията е една. Не е посочено в няколкото искания за мониторингови етапи, не е посочено коректно. Утре в 10 часа ще имам среща, защото от нашото нос подаваме ни данни, съвсем други си трябва да бъдат. И ако ви го дам като официален отговор в момента, нещо, което сме чисто капацитетно, ако ще ете така да приемете за планиране, влизаме в някаква спирала да бъдем точно утре председателни органи и така нататък. Просто причина, че много трудно може да се установи това нещо в момента. Но работим по въпроса и сега следваща седмица, мисля, че представим бюджета за 2016 година за обществено обсъждане. Кой е там и
общински съветници, членове на съответните ресорни комисии, ще имате възможност вече да се запознаете по-подробно. Аз самия кмета, разбира се, с него лице, изискахме бързо да дадат и той управляващ орган, и той, който е намерен през 10 години, за да може на базата на това и тези консултации, които ще направят от страна на държавата, да сме максимално прецизни и да може и вие като избирател на всичките граждани, които са гласували за това управление, да имате по-точна информация, а не да говорим просто минус 50 лет условия. Благодаря. Така, искате ли да приемате на обозначението? Да. Още от отговора на първия въпрос, на мен горе-долу ми стана ясно, че той ще бъде подобен и за втория. Естествено, че не съм удовлетворен от отговора на кмета. Съгласен съм с колегата Каракорев, че ние всички влизаме в положение за затрудненията, които имат хората, още повече като си има предвид състоянието, в което те завариха общината. И господин Новаков, казвате, ако ще говорим за политика, естествено, че става дума за политика. Ние тук сме дошли вследствие на някакви наши политически действия. А нашата политика и преди, и сега, и винаги ще бъде честно и коректно да казваме на хората какво се е случвало и какво се случва в община София. И затова ние няма да спрем да задаваме нашите въпроси. Благодаря, господин Максимов. Уважаеми колеги, с оглед гласуваното от вас пренареждане на дневния ред, втора точка ще бъде докладна записка с входящ номер 23 от 19 януари 2016 относно ползването на дългосрочен целеви временен безликвен заем от Министерство на финансите за плащане на задължение на община Сопот, възникнали по повод изпълнение на проекти, финансирани по оперативни програми със средства от Европейския съюз. Сега, господин Новаков, ще ви помоля, замествайки кмета, да зачетете проекта за дневен ред. И след което, ако потвърждавате или ако възникват въпроси, на които смятате вашето искане да закриете в частта на обяснението, ако не възникнат, няма защо да го вие носите. Ще ви помоля проекта за решение да зачетете на микрофона. Аз искам да закрием сесията. Не. Първо прочитаме проекта за решение, който е публичен, зачитате го и след това вече по време на дебатите подлагаме. Сега само четете. Да разбирате, че тук има хора, които казват, че са взискателни срещу общината. Те всички решения, независимо дали са взети или не, са публични. Така че самия проект за решение не е само в частта, които искате да обяснявате. Прочетете проекта за решение, след което подлагам на гласуване вашето искане. Уважаеми госпожо председател, уважаеми дами и господа, общински съветници, уважаеми гости, проектът за решение е точно от първа точка. Относно докладна номер 23/19/2016, общински съвет решение, проект за решение, общински съвет София. Упълномощава кмета на общината да подпише с Министерство на финансите договор за разсрочване на поетия дълг за покриване на задълженията на община София по изпълнени проекти за финансиране в Европейския съюз по оперативни програми през програмния период 2007-2013. За период до 20 години с параметри на дълга по смисъл на член 17/1 от ЗОД, както следва. Първо, максимален размер на дълга, изразен, че номиналната му стойност 2 400 000. Второ, валута на дълга, лева. Трето, вид на дълга, дългосрочен, временен, безлихвен заем по смисъл на член 3.5 от Закона за общинския дълг. 1.4. Начин на възстановяване. Чрез средства получени от плащане на оперативната програма, на управляващ орган на оперативната програма, собствени бюджетни средства и общо изравнителна субсидия. 1.5. Условията за погасяване по ред, начин и в срокове определени от министъра на финансите по смисъл на член 149.1 Закона за публичните финанси. 1.6. Максималният лихвен процент, такси, комисионни и други, без лихви, такси, комисионни и други, тире без лихвен кредит. Второ, Общински съвет Сопот, с оглед на определения срок за приключване на проекти, допуска предварително изпълнение на настоящото решение. Трето, настоящото решение подлежи на съдебен контрол по реда на АПК пред административен съд Пловдив по реда на 64 от АПК. Приложение писмо с входящ номер 08-00-35 на 8-01-2016 оперативна програма Околна среда. Благодаря.
Тъй като госпожа Адърска отсъства, някой бюджет и финанси, да помоля госпожа Димитрова, само да зачете становището на бюджет и финанси и след това ще подложим на гласуване за вторите част за изнасяне на мотиви за това дали да бъде закрито или не. На създанието на комисия, проведено на 21 януаря 2016 в кабинета на председателя на Общински съвет, беше разгледана внесената от кмета на община София докладна записка. По докладна записка с входящ номер 23 от 19 януаря относно ползване на дългосрочен целеви временен безлихвен заем от Министерство на финансите за плащане задължения на община София, възникнали по повод изпълнение на проекти, финансирани по оперативни програми със средства от Европейския съюз. След изказаните мнения, съображения, становище на общинските съвети с членове на комисията се изгради следното становище. Приема проекта за решение по същество и без изменения. Мотиви. Настоящото становище се приема на основание на член 21 алинея 2 в изпълнение на правомощието по член 21 алинея 1 точка 10 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Във връзка с член 142 алинея 1, член 102 алинея 1 и алинея 3 и член 104 от Закон за публичните финанси, член 3.5, член 4.6 от Закон за член 60 алинея 1 и алинея 4 от АПК, като взе предвид интереса на община Сопот за по-успешното приключване на значими инфраструктурни проекти. Председател на благодаря. Сега, колеги, съгласно член 68 от нашия правилник, мотивирано предложение за закрито заседание може да направи всеки общински съветник, кмета на общината или упълномощено от тях лице. В случай, че предлагащия закрито заседание поиска да обоснове предложението си в закрита част, председателстващия заседанието го закрива за изслушване на мотивите. Общинският съвет обсъжда и гласува предложението за закрито заседание съобразно резултата от гласуването. Заседанието продължава като открито или закрито. Решенията, взети на закрито заседание, се обявяват публично. Член 68 от правилника. Искате ли в закрита част да обосновете защо да е закрито или сега искате на открита част да обосновете? Уважаема госпожо Кацарова, уважаеми дами и господа, общински съветници, уважаеми граждани, представители на мас-медиите. Община Сопот е в едно положение, в което се прилагат множество административни, множество юридически и чисто най-накрая финансови и ако щете търговски операции. Идеята ми е, че дадена информация може да бъде изтъргувана на по-нататъчен етап. Мисля, че хората, които са избрани тук 17 съветници, са достатъчно грамотни да следят това, което трябва. И за оглед на тези мотиви и с по-нататъчни разисквания ще могат да подложите на гласуване да бъде закрито нещо за заседание, поне в тази точка. Благодаря. Така. Някой против на това да изрази становище или да подложа на гласуване? Няма. Мотива на финансовия министър или на господа кмета мотива? Гражданите не участват. Аз питам граждани. Айде, оставайте. Те са колеги, се търгували си. Значи... Айди. Уважаеми колеги, постъпи предложение от представляващия кмета на общината да закрием в частта на обсъждане проекта на решение, който е съгласен да чуем мотивите в закрита част, моля да гласува. Един, два, но три, но четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет. Против! Трима. Въздържали се няма. Ще помоля гражданите да изчакат, докато мотивите бъдат изнесени, след това ще ви поканя отново. Как да искам плаща това заем, господин Нова? Вие нали бяхте демократа? Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми гости, представители на нас медиите, докладна записка номер 22 от 19 януари 2016,
към проекта на решение. Считано от 1 март 2016 Общински съвет Сопот одобрява 43 броя длъжности, делегирани за държавите от държавата дейности. Обща численост на дейност Общинска администрация. Разделение на обща администрация и специализирана администрация. Структурирани в дирекции съгласно положение 1. Възлага на кмета на общината, изпълнение на настоящото решение да утвърди длъжностното разписание по образец съгласно положение 1 към член 11, ал. 1 от наредба за прилагане на класификатора на длъжности в администрацията и въз основа на актовете за назначаване на държавни служители, изключени трудови договори, изготви поименно разписание на длъжности по образец съгласно положение 2 към член 11, ал. 3 от същата наредба. Благодаря ви, че ме слушахте. На съвместно заседание на бюджет и финанси и АПБ, което е проведено на 21 януари в кабинет на председател на Общински съвет Сопот, бе разгледана внесената от кмета на община Сопот докладна записка. Входящ номер 22/19 януари 2016 г. на обща численост и структура на дейност Общинска администрация община Сопот. След изказаните мнения, съображения, становище на Общински съвет и членове на комисиите, изградиха следното общо становище. Приема докладна записка по същество със следните корекции. Приложение 1. Да се добави позиция главен архитект в свободния пети ред. Права численост на персонала 1. Проект дирекция специализирана администрация права численост на персонала, числото 23 да стане 22. Точка 3. Сред текст местност, сектор местни данъци и такси, права численост на персонала, числото 3 да стане 4. Мотиви настоящото становище се приема на основание на член 21 ал. 5 в изпълнение на пълномощията по член 21 ал. 1 точка 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация във връзка с наредбата за прилагане на класификатора длъжности по администрация и като все предвид ефективността на дейностите в общинската администрация. Имате думата, колеги, мнение, съображение. Общинския съвет одобрява общата численост на персонала, а вече кметът е този, който има право по смисъла на наредбата за прилагане на класификатора на длъжности в администрацията да изготви длъжностното разписание, след което и поименното щатно разписание. А с оглед разпоредбите на въпросната наредба, гледахме го бюджет и финанси заедно с АПВ, с оглед общата численост на персонала и различните дейности, които изпълняваме, не можем да отговорим на минималните изисквания, да разделим структурата, да има и отдели и сектори. Затова общинска администрация ще бъде разделена на две дирекции, без вътре да има отдели, като единственото допустимо е сектор местни данъци и такси да бъде под минимално изискуемата численост 7 бройки, допустимо е. В момента се иска да бъде увеличена вместо 3 в сектор местни данъци и такси да стане 4, като по време на комисията стана ясно, че целта е много сериозно да се работи към повишаване събираемостта на местни данъци и такси. Така че това е по отношение. Сега вече, като се одобри длъжностното разписание, то си е право на кмет. Главният архитект е бил сложен като бройка в специализираната администрация. Решихме, че е по-коректно, тъй като това е подчинен на кмета, да бъде изведен горе в ръководните длъжности и да стане кмет на община, кмет на кметство, заместник кмет, финансов контролер, главен архитект и секретар. Това са ръководните длъжности.
дирекция обща администрация става 15, а дирекция специализирана 22 след извеждане на главния архитект, в това число сектор, местни данъци и такси 4. Обща численост, делегирани от държавата дейност 43. Това пояснявам като член на комисията. Имате ли въпроси по структурата? Не виждам. Не да минем към гласуване тогава. Заповядайте. Технически. Заповядайте. Имате две печатни грешки в първата доклада и втората явно чета без копия, който специалист задава. Я да видим сега. Уважаеми, И долу решение една буквичка няма цяла, е. Голям. И в първата доклада е така. Предполагам, ще изследваш се така. Ами, възможно е, да. Възможно е. Благодаря, да, Шарски. Нещо друго по докладната, заповядай. Да, ми къде те, ако искаш, може от място. Да, тук да бъде закона. Имам питане към господин заместник. Имайки предвид бюджет 2015 година, тогава числената структура на общината беше 39 души. От тези 39 души имаше двама незаместни, непопълнени, и в това число влизаше и шофьора. В свое изказване кметът на общината каза, че няма да ползва шофьора. Съгласно бюджетът за 2016 година, който се публикува на 9 декември, за нашата община имаме някъде около 403 000 лева отпуснати държавна субсидия, която ще покрива разходите на тази числена структура. Какво ми прави впечатление? Прави впечатление, че вие завишавате тук с 4 души и като имам предвид и двамата ни заети, стават всъщност 6. В предишния бюджет имаше завишение на тази сума, защото тя не достигаше, която я допълвахме от местни приходи и данъци. И имаше остатък от преходна остатък от незаетите длъжности. Питам ви, как с тази сума вие ще покриете тази цифра от 43 души? В това число ще искате ви доплащане, допълнително доплащане от местния бюджет, местни данъци и такси. В същото време прави се изявление и от кмета на общината, че ще се завишават съответните длъжности, заплатите на съответните хора в длъжности. Откъде ще го вземете това завишение? Аз считам, че това е малко популистко на завишаването на бройката на структурата. В същото време, ако вие обявите по-ниски заплати, едва ли ще дойдат и по-добри специалисти, защото всеки го интересува заплащането, което е водещо. Така че считам, че няма да има никакъв ефект от това нещо и вие бихте ли ми гарантирали, че няма да искате допълнително заплащане за тази структура, която предлагате. Благодаря. Може да отговори сега. Уважаеми госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми гости, уважаеми господин Бодуров. Ще започна отзад въпрос, отзад напред да отговарям на вашия въпрос. Ние няма да ви гарантирам, че няма да искаме. Ще искаме, но при други показатели дайте ни малко шанс да бъдат 6-7 месеца и покажем, че събираемостта и приходите общинска администрация на база на сравнение на миналогодишния период, който ви изтрехте, е по-добра, а вие тогава можете да се предвидете тежката дума и тогава ще имаме очи да го искаме. Но за нас, на самата комисия и на вас, мисля, че тогава обясних, и на другите членове общинска съвет да чуят, ние сме сложили на работа в един изключително труден момент. Ще се опитам да го обясня максимално простовато. Тук има доста представители на бизнеса, които са членове на общинския съвет. Той вижда, че и нас е актьор, като напусне, той е трудно да намира втора. Но гъвкавостта в частните фирми е много по
по-бърза и по-динамична. И като конкретно им казваш, не каза. За да намериш един добър главен счетоводител, е трудно да го вземеш от пазара на труда с този доход, който казвате нисък в момента. Ние също трябва да имаме развързани ръце и гъвка реформи. В момента имаме 5 или 6 човека, които сме ги набелязали, че могат да изпълняват това, но ако ние изключим договор, конкретен казус, създадения човек, ние не можем в момента да не сме сигурни дали това е точният човек за точното определено място. И това се налага с по-голяма гъвкавост. Сега ще ви кажа, примерно в звено местни данъци и такси. Имаме там служител, който е в отпуск по отглеждане на малко дете. Чака са втори да излезе. Може би и тя. Нали разбирате, че ние на улицата не можем да вземем на тротуара или най-не да вземем един специалист, който да бъде подготвен да работи в този сектор на данъци и такси. Това трябва. И сега сме стигнали до прецедента. Примерно на база на стара решение на общински съвет в дейност, с които се финансират по местни данъци и такси. Примерно едно кадърно момиче, за мен е казано кадърно. Да подготвим за счетоводител да седи на трудов договор в заменител, да заместява. Тя не е коректно, ние няма да можем да го задържим в утрешния ден, той ще избега. Да. Просто аз седам с добри познания в бизнес практиката и по-специално по подбора на човешкия ресурс. Това такава моля за един гъвкав подход да ни бъдат развързани ръцете. Ще намерим и други начини, разбира се, но въпроса ви го разделям на две. Ще ми гарантирате. Ние няма да ви гарантирам, защото ако имаме едни добри показатели в правилното разходване на бюджета, мисля, че е нормално и човешко да искаме на тези хора да бъдат завършени заплатите и съответно тези приходи, които да завършим, ще бъде морално да се благодарим на тях. Ако имате нещо да допишете по въпрос, съм готов да отговоря. Да, аз подкрепям вашата идея за увеличаване с един човек в сектор данъчна служба, който ще се занимава специално с събирането на вземанията, които трябва да има общината. Да, това е добре, но защо от другите четири? Какво правим? Търсим на хората работа или стагнираме и така лошото положение на община Сопот. Искам добре да разберете, че ако частният работодател, макар че и там формите не са кой знае колко препосилите да се прилагат, ние наследяваме една общинска администрация, която има доста хора с ТЕЛК увеличение. Първото което и според мен меко казано също там нещата не са точно така. Ежедневно се представят болнични листови и основният екип от структурата, която напусна, беше къде да се ползвам предизвестното по формата на отпуска и отделно да имам да съм в отпуска, имам да съм болен, имам да съм предизвестен. Така че това всичко да моля толкова колкото да не бъдат развързани ръцете, за да може, примерно това и колегите от Хроматовския блок казват, ама защо? Защото което си ние сега не можем да назначим счетоводител. Един болен, втори сте около решение, не стане заети, ние работим с един възрастник и с това. Това, който е по проекти да изтегнем и горе, долу так не може да бъде. Не е нормално да го слагам в звено чистота или звено в това, но младеж 390 лева. Няма такъв счетоводител, който да работи. Не намерите на други си. Благодаря. Благодаря. Други въпроси има ли, колеги? Имате ли други въпроси? Правя предложение да прекратим дебатите и да минем към гласуване. Който е съгласен, моля да гласува за прекратяване на дебатите. Благодаря. Не са постъпили други предложения за промяна в проекта за решение, с изключение на стилистичните тук и правописни грешки, които колегата Цветков отбеляза. Благодаря за което. В такъв случай подлагам на гласуване най-напред становището на изготвено от постоянна комисия бюджет и финанси, която принципно подкрепя проекта за решение с тези промени, които казахме. Който подкрепя становището, моля да гласува. 15 против, няма, въздържал се, 1.
Сега, колеги, подлагам на гласуване самото решение. Гласуването е във връзка с правомощията ни по алинея 1, точка 2, което означава, че принципно не е поименно, но за да влезе в сила, трябва да бъде подкрепено минимум от половината от общия брой съветници, т.е. от 9 гласа, който подкрепя така предложения проект за решение. С корекциите на предложението, които гласувахме току-що, моля да гласуваме. 15. Против? Няма. Въздържал се? 1. Благодаря. Приема се.